Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Антония Антонова. Днес на Graffiti Fest-а пред НДК са събрали много млади артисти от цялата страна, които показват своето улично изкуство. А наоколо е пълно с фенове на графитите. Останете с нас, за да станете вие свидетели на това събитие. Thank you.